Станислава Акерска, 28 годишна пиар експерт. Владее английски, руски и немски език. Завършила е Шуменския университет Епископ Константин Преславски. Има придобита бакалавърска степен връзки с обществеността и магистърска степен пиар в публична администрация. От септември 2012 година до юли 2015 година е областен организационен секретар на Младежки ГЕРБ Шумен. От 2016 е управител на частна фирма в областта на пиар, реклама и събитиен мениджмънт. В момента е административен сътрудник на политическа партия ГЕРБ Шумен. Уважаеми жители на област Шумен, аз съм Станислава Акерска. Кандидатирам се за народен представител, защото съм приела за своя мисия да насърчавам гражданската активност и социалното включване на младите хора чрез участието им в европейски програми за развитие, финансиране и стартиране на собствен бизнес. Именно за това вярвам, че въвеждането на дуалната система и обучението по предприемачество за всички деца, ученици и студенти ще им помогне в тяхната реализация. Убедена съм, че като ваш народен представител ще бъда полезна за по-доброто развитие на региона и повишаване на благосъстоянието на жителите на област Шумен. Благодаря ви за подкрепата.